Жабата и волът. Една жаба видяла до блатото вол и мигом и се приискало да стане голяма колкото него. Взела да се надува, да пъхти и казала на другите жаби: Я погледнете, мили дружки, станах ли голяма колкото вола? Не, дружке, не скъпа, много по-малка си от него. И жабата продължила да се надува. Надувала се, напъвала се и отново попитала: Вижте ме, мили дружки, как ви изглеждам сега. Пораснах ли колкото вола? Ни най-малко. Ни най-малко. Отвърнали жабите в хор. И жабата отново взела да се надува. Ами сега? Попитала ги пак тя. Нищо не става, скъпа. Отговорили и жабите. А глупавата жаба се надувала, пъшкала и се напрягала, докато най-сетне се пръснала и умряла.